Ще падна. Първата риба е врана. Обаче само дано да не скъса, че май форото ми се протри доста, докато пусна камерата. Може и да не е врана. Беги алерт. Очакване интензивни валежи. Хубаво. Ай, че ще ми се откачи рибата. Къде го наврях с телефон? Да. Тя няма мен да чака. Ще се откачи много. А не, тук е. Да видим. Добре, че е малка. А, не е много малка. Откачи се. Беше хубава риба. Много хубава да е. Ето е. Май пак е врана. Не. Скорпет трудно. Как не се съпротивлява. Огромен е. Огромен скорпидакис. Два пъти му удари. Усети го този път, да остави такъв групер да не се усети как удари. Рибите, между другото, искат доста дистанция. И малко е кофти за мен, защото това е вятър. Е малко трудно. Буца. Какво си ти, бе? Хем като врана, хем като скорпит. Вероятно ще е скорпитче. Право си е шепа. Кажи А, бе. Кажи А. Чули? Така. Брутален е. Направо е огромен. Ето го е. Още на пропаренето мазил. Грузника. Захапал му стада и... Ох! Гадно ма бодно.
Ще и баш под ногти. Силикона е отгризан брутално и мисля, че знам кой е виновникът. Има едни нови рибки, които са влязли. Сега ще ви снимам по-отблизо. Ето, силикона е скъсван брутално. Ще сложа снимка на рибката, която причинява такива щети. Бре, какво си ти? Ще така ма наврява в камъните. Защото е бебешок. Още една рибка. По-скоро скорпит. Ето го. Този път го усетих удара. Може би искате една идея по-малки силикони, затова я сложих този 5 см зетел, който е на мустат. Но проблема е, че рибите искат голяма дистанция. Ето просто зетела, както виждате, го няма. Ето го. Добре, без да се обади. Моя врана. Или е много голям. По-скоро да е голям скорпит. Защото те така... А не, може и врана да е. Може и врана да е. Да, врана. Не мога да ви покажа буквално варицата как се гъне и как ма трие в камъните. Много плахо пипат самите риби. Има ужасно подводно течение. Ето я. Сега да видя как ще изкарам без да се прибия. Понеже всичко е залято. Оп. Аз мисля, че е някаква малка риба, тя е доста добра. Ето я. Красавицата. Хора, пускайте ги тези риби. Почти нямат вкусови качества, да правят страшен кеф.
Как? Човек, то пак е такова прорязано. И виж на милиметър от куката. Да. Нямам късмет. Това е само пак тая рибка. Да. Хиена ли е? Спарус ли е? Не знам аз. Много хубаво мана 30. Отчетливо, да. Не е като... Да, активизираха се явно. Много късно, но се активизираха. О, то се башка. То се хубав. То се хубав. О, как удари! Ох, чай, че се набих челника във веждата. Ух, пръснах веждата направо. Аз ги набарах обаче на дистанция. Но са много древни. Тук покрай брега сякаш по-едри бяха. Както викаш. Как излиза качипка грозди. Пусни. Вземи силикона. Няма, човек, то... Да, не... Много леко удрят. Много плахо. Врана, бе. Да. Не, скорпит. Защото тръгна от тррррт да прави. Типично като за врана. Ай, сега, пак. Върни ми силикона. Пак му ободе. Не, ама. Трябва да се пазите от тия ривичи. Боли. Опава са, но да видим. Може да е хубав скорпит, защото не ми взе аванс. Той идва много тежко, май е врана, защото се затегнах аванса. Не, май ще... Да, врана. Направо силикона ми го направя на нещо. Така го плевач. Фанах уж, ама. Фанаха, ама тия става лодка тук. Ми струва, че няма мъч. Те пак как може в брега? Спомняш си къде бяхме? Където пускаха фойерверки. Не фойерверки, но някакви бомби. Да набиват зарганите ли? Те аз знам. Да набиват лифера ли? Зарганите ли? Де аз знам. Как на 30? Как на 30? Скорпиони, да.
Ами, с тази рибка слагам край на днешното видео. Благодаря ви, че гледахте до край и до скоро.